О, маза. Bizar mania. Човек салами. Да кажем здравей на България, да се качим клиповете в YouTube. Трябваше да си тура и буфер от всяка и тамън. Нямаше да мога върна в пътя тогава. Ние сега говорим за буфер, че как ми да дошла да кажеш сам буфер? Що ли го взе? Можете, как я да го чакай? Ко брат? Добре ли, Аз към всяка. То ставаше един буфер да стура на вътре. Ти да работиш към полицията? Кой? Аз съм Кой? Аз съм от... Кой, Трябва да кажа, че... Аз не карам, бе. Абе, ти човека на теб се направи пица. Него го остави на такова. Басти. Ще ми го скремиш. Няма да се дъвки с лява. Ти клипи? Давай. Видео за канала после. Човека е знам, ще да е час. Ами аз не съм го чул, бе. Е, часа ли? Не, че прави клип. Къдем Часа го виждам, 10-20. интернета, че отива в Не, не, басти, 10-20. Какво БГ е, човек? Отдавна вече не сме БГ. UK. Да си бяхме тук на почивка. Не е баш тука. Не. Не е баш тука. Не, бе, ти знаеш какви каравани има? Па добре. С каравана е добре, човек. Па добре, бутък ще има. Тук е много добре. Само спалнители макета. И баня си Трима имаш. човека, ако са добре, много. Да има по една лева. И 4 става. И тука. Спре го ти, бе. Сега, ще си говорим за каравани, човек. Точно е, това е интересно да говорим. Да говоря. Дете, Как Венко се е разпочил тук, легнал, минутър президент. Чакай, че пиш. Ей, това е. черно, няма ли черно? Музика да има. Там си малко черно.